Мъжете са като временни татуировки. В началото е интересно, а когато започнат да избледняват, искаш бързо да се отървеш от тях. Охладняха ли страстите на известните тази седмица? Ще проверим сега. Дамян Попов е поредният пример, доказващ, че музикалните реалити предавания дават реален звезден тласък на таланта. Макар че не печели шоуто, в което участва, младият изпълнител не се отказва, а продължава да твори, при това с пълна сила. Най-актуалното, с което може да се похвали, е дебютен албум. Дамян изпълни всички парчета от "Вярвал ли съм" по време на официална промоция. Изпълнителят се съобрази с Националния ден на траур и реши да не прожектира подготвените бляскави видеоматериали, след което започнаха живите изпълнения. Компания на сцената му правиха разкрепостени танцорки. Крум също се изяви, изпълнявайки песен, звучаща като поп-фолк, но на английски. Преслава Пейчева се забавляваше от публиката и не се изяви музикално. Дамян нашумя, след като Анелия записа бек-вокали за едно от парчетата му. По-късно направи дует и с танцорката Деница. Подобно на Миро от Каризма, и Попов е роден в Добрич, но за сега двамата нямат общо парче. Неотдавна го хванахме да флиртува с Симона Първанова по време на съвместни участия, но между тях няма нищо сериозно. Както самият той се изрази, не може да повярва какво му се случва. В днешно време си е истински лукс да издадеш албум. "Вярвал ли съм" е подходящ за всеки сезон.